Александър Василев е на 30 години, женен с едно дете. През 2002 година във Военно-медицинска академия официално му поставят диагнозата множествена склероза. Как се е стигнало до там и каква е неговата история, вижте в следващото видео. Възможната ваксина, която са ми били, е била тетатив кок. Преди 11 на 12 години е била тетатив кок. Тоест срещу тетанус, дифтерия и коклюш, сега е само тетатив ваксината. На 17 години, след вкарването на тази ваксина, веднага след това започнаха проблемите, които отначало се изразяват като нещо съвсем мъничко, на което повечето хора не обръщат внимание. А именно болка на място на поставяне, дори все още много лекичко усещаме тук, така точно в дясната си ръка. Точно тук. Но това е едно от много леките неща, които повечето хора ги просто пропускат. Така веднага, малко след това, след тази ваксинка, това, което остана, е сериозно виене на свят. Много сериозно. Толкова много се ви свят, че направо не искам да говоря, не искам да се връщам дори на това местенце. След това многото виене на свят, нали, говорим само за мен, започнаха и други проблеми. Други проблеми като изтръпване на лявата част, на краката, на ръцете. Едното тъкмо чуми, появи се другото, почне второ, трето. И така стигаме до около 2001-2002 година, когато аз опитвам да получим медицинска помощ. Тогава все още вярвах на медиците, да им такова татъка, както и да е. Тогава все още вярвах на медиците и тези медици ме диагностираха с множествен склероз. Аз не знаех какво е това, обаче много скоро след това разбрах какво е. Подивях. Един вид подивях и досах се много. Видях, че това е една нелечима болест и даже видях, че малко след това нещата ще станат много зле и те наистина станаха, но не малко след това, 10 години по-късно вече станаха доста зле. Ето какво отговори Александър на въпроса ни защо мисли, че ваксината е виновна за неговото състояние и какво би посъветвал настоящите и бъдещи майки. Точно с нея, с вкарването на ваксината, с всичките им проблеми и от тук нататък, това продължава да бъде в мен нещо, което е много сериозно. Препоръчвам на майките да засилят естествения имунитет, който се получава с подходящата диета, предимно плодове и зеленчуци. Уважаеми милички, които се двумите дали да вакцинирате, искам да ви кажа, че изкуствено създадения имунитет подбужда TH2 клетките. Какво точно е това? Може да питате някой микробиолог и аз не го знам, аз занимавам с компютри професионално. Но TH2 клетките, когато се подбудят, те създават имунитет, който е краткосрочен. 1, 2, 3 месеца. Така че, уважаеми, вие решавате дали да си създадете изкуствен имунитет с подбуждането на TH2 клетките или TH2, който както време за вярно, или искате да изградите имунитет, естествен имунитет, при който се възбуждат TH1 или TH1 клетките. Този естествен имунитет, по този начин, това е много дългосрочен, дори и доживотен понякога. Така че един имунитет, създаден от ваксина, трябва кратко време и той трябва да се поддържа през времето. Това не са мои думички, това е думичка на една госпожа, която дойде от телевизия Европа, мисля, че беше, да, която го казва в ефир, казва. Имунитета трябва да се поддържа във времето. Тоест една имунизация, след това реимунизация, след това реимунизация, след това докато си жив трябва да имаш нон-стоп да се реимунизираш.